Ей! Айде, опа! Не можеш ли? Огледалото ли? Да. Айде, ама ела да те пусна. Ела да те спусна там. Айде, дай с крачетата. Давай, давай, давай. Виж, Ели, дай там да го каче да се спуснеш. Ела, стани малко, стани. Стани да ти покажа. Така, стой така сега. Айде, ела, ела. Виж, виж, виж. Айде, хопи. Ей!